Както до сега, БКС ще извършва снегопочистването на територията на града и ще обработва пътищата в общината против заледяване. За целта общинското предприятие разполага с необходимите техника и количества материали. С оглед на очакваните обилни снеговалежи, през почивните дни служителите на БКС ще дават денонощни дежурства и ще могат веднага да реагират. Кризисният център на община Търговище за настаняване на бездобни хора също е в готовност да приеме до 6 души. Осигурени са отоплителни материали и условия за нощуване. Припомняме, че настаняването там става единствено с изричното съгласие на гражданите и след преминат преглед в Центъра за спешна медицинска помощ. До края на зимния сезон в 9 населени места на територията на общината са подготвени помещения, в които могат да потърсят под пътници, застигнати от тежка зимна обстановка.